Лидия живее в този блок в квартал Лагера от 30 години. Не си спомня момент, в който да не е имало хлебарки в блока. Пръскаме си мазетата през 3 месеца. Идват такива компании, които пръскат, нали, частно. Отделно всеки в къщата си прави нещо и пръска. Защото в противен случай хлебарките ще ни ходят по главите. Плъхове има ли в блока? О, да. Имаше една година, в която даже едни малки плъхчета чак до 7-ми етаж се бяха качили. В къщи се разхождаха. За да се намали популацията на гризачите и да се предотвратят зарази, започва поставянето на специални препарати в шахтите. За първа година се прави и дезинсекция срещу хлебарки в канализацията на София. С аерозол ние в малките часове на деня третираме инсектите, хлебарки, така че да не се развива тяхната популация и да не създава неудобства за нашите клиенти и гражданите на София. Планираме да обработим 15 000 шахти в канализационната мрежа. Екипите започват обработката на шахтите от крайните квартали към центъра на града. За унищожаване на вредителите се използват биоцидни препарати, които са напълно безвредни за хората. Дератизацията е стандартен похват, който изпълняваме от 5 години. Дезинсекцията е нещо ново, което в България се прави за пръв път в София. Дезинфекцията на каналите се прави 2 пъти всяка година – през пролетта и есента.